20 лева ще Сега дам. трябва да купувам маратонки, като те са направят за есента или за пролетта. Аз мисля, че ти харесват, че... Харесват ми, но аз няма да ги нося лятото и ще ми умалеят за другата година. Снимаш ли? Да. И аз се върна, но отиди отпред лицата да им снимаш. Кажете чао!